И здравейте! Днес играем Payday. Аз съм Хел, с мен е Реал. И здравейте от мен, аз съм Реал. Днес ще играем на Payday. Мапът, който трябва да обираме едни хора имат диаманти и златни килчета в сейфа и печатница за пари. Мапът не е много лесен. Но не е труден. Да. И така. Този мап ще го минем за 20 минути. Може 15. Реал, къде отиде? Защо излезна? Сега влизам. Добре. Този Нирко 1-1-1-1 или там колко е единица. Той някакъв произволен, не знам кой е, влезна тук що. Не снимаме с него. Аз влизам. И да, ти първата лайфкола трябва да разбиеме, разбира се, тази къща, която трябва да ходим първо да ходим без оръжие. След това, като ни усетят, че не сме работниците, след почваме да стреляме, а ние се изявяваме като някакви работници и отиваме да правяме водата. Така, аре, Хилю. Чакаме той, дето се влезна. Само теб чакаме. Не чакате мен, чакате ония отдолу. Ексалент. И почваме играта. Той се махна. И сега започваме. Какъв е това лак? Кой цъкна е? Ето ме и мен. Пред Хел съм. Тук някъде беше радиото. Да го спра, защото тази идиотска музика. Така, ето, отваряме вратата, малко объркахме, не трябваше толкова рано да се показваме, но няма нищо. Все пак отворихме вратата. Добре, ти влизам, аз стоям в съседната къща. Все пак още сме полицай. Все пак полицайите не са ни надучили толкова много.
скан. Сега, да видим колко време остава. 180 секунди. В принцип не викнаха да оправим този сеч тук. Хубава къщичка. Разбира се, полицаите още не са ни надушили толкова много. За трети път казвам, за втори път казвам. Много ли са полицаите отвън? Ого, не че полицаите са много, разбира се. Още 150 секунди идвам да помагам, защото трябва да язда. И някакъв влиза тук. Нирко ще излиза сигурно. Този отдев беше в играта. Така, посетете сайтът ни payoftheday.ale.bg. Абонирайте се към нас. Дайте положителен вод на клипа, ако ви е харесал. И така. Сега имам много голям влак. Не знам дали виждате от клипа. 125 секунди остава до сейфа. И как видяла е? А? Ти слизаше по стълбите и викаш 125 секунди остава. Видях как показва ми компютърчето. Компютърчето. Къде беше този компютър? Така. Изчистим се лага. Това е добре. Виждате ли това, бе? Реал отзад на има. Зад нас. Така, отивам да видя колко време става. Имам лак, както виждате, или не знам, ето за кой път поставим. 130 секунди. Играта е яка, препоръчвам ви да се я свалите. Ако се я свалите, влизате просто в нашия сервер и започваме да играем. Ето виждате как с рандом хора тук играем. Ето този Exalelue, Battle.net Champion и Нирко, 5 минути. Да, някакви случайни. Не записваме. Да, стрелят на някъде. Деве бях 40 по някой лева, обаче забрах да изсейвам. Не съм още 39. Така му управили. Колко време остава? 90 секунди. Така.
Много се чува, много силно. Реал, намали звука. 50 секунди. Реал. Да. Намали звука. О, той ми е намален много. Добре. Там Е, така е, показват да ходим да помогнем на някакъв там клубче, който не знае как да играе. Вратата още не се отваря. Този Нирко ли е, къв е там? Гледаме да може по-бързо да... Така, тук е готово вече. Не, всъщност готово е, да. Само остана другото да направим. Нашето, където бяхме до сания там. Само остана да отворя вратата. Колко време остава? Вече минаха 10 минути от как минаваме мисията. 12. Минаваме мисията, но това няма никакъв проблем. Да, оп, и тук е готово вече. Няма мост. Аз имам. И толкова много бързо. Тук какво се правеше? Ми сега чакаме бормашината да изпокаже така. И трябва да докараме Маркуча до тук. Аз отивам за Маркуча, внимателно трябва да стане тази работа. И аз отивам за Маркуча, идвам с теб. Те ще включат електричеството. Ние с теб отиваме Маркуча. Там още мина тук. Не знам защо. Мисля, че е по-пряко. Така, имам голям лак. Нямаше смисъл да имам. Или... О, вижте колко са на къщата. Така, ми идват и още. Вече снимаме от 15 минути и почти сме готови с мисията. Това е добър резултат за нас. Но ние сме се справили по-бързо. Не винаги става и не винаги може да снимаме толкова малко време. Разбира се, Хел трябва би трябвало да ви обяснил за нашия сайт в Google. Да. Ако ли не, да ви обясни. Нашия сайт е малък, но и ние все още сме малка група. По принцип играеме 3 човека, но сега третия не е. Сега третия печели. Третия отсъства за малко. Да. В момента не може.
Да, Face Но King. обещаваме, че вече следващия клип ще е тук. Името му е The Face King. Няма да играем само Payday, но повече ще играем Payday, отколкото другите игри. Ще играем и Minecraft, CS, FIFA. PES, просто всичко. Аз играя Лига, League of Legends. Да, аз ще качвам клиповете, той ще снима. Той ще ми спраща клиповете и аз ще качвам. Дано да ви харесат и който му харесва да лайкне или да се абонира за нас във Facebook. И в YouTube. И разбира се в нашата страница. Във Facebook имаме страница. Във Facebook следващия епизод ще ви кажем страницата ни, защото още не е напълно готова. Да, още имаме неща за допълване. Да. Сега не е много интересно докато се разбива сейфа, обаче после стане ли време да пускаме водата и тока, ще стане по-интересно. Там имам лак, не знам защо, сигурно от видеото. Стане ли време за водата, аз съм до нея. Добре. Така, видях полицията. Обаче точно сега къде беше? Прави така. Ще качваме почти всеки ден клипове. Даже може и на ден по 2. Така, тук ме дойдох и тока спря. Както виждате, и сега трябва да отидем да го пуснем. Някой да пусне тока. Отиваме. О, ето един слад. Винаги на тока умирам. Не винаги. Извън но последния път, като отидох до тока, просто ме убиха и моя приятел на последната игра и него го убиха Хел. Просто там пускат полицаите, там има жандармерията и винаги там има по много хора да пазят. Така, аз тук не знам какво правя. Трябва да си взема амуниции и да дойда при вас. Този не е много трудно се трепе, но аз успявам да го убия. Тока пуснат. Вече може да се преминава в другата част. Така, 170 секунди. Разбира се, аз отивам към водата. Все още нямам работа, но ще чакам. Аз тук пазя да не влизат навътре. Така, сега ще видим тук дали има някой.
пише да дойдем и след 19 секунди. Реал, върни се на малко кръв си. На малко кръв си. Да, но все пак се боря за нещо по-добро. Да кажа за интрото. Имаме някакво интро, но по-нататък вече интрото ще ни е по-яко. Да. Така, ако искате, може да се абонирате към нас. Като стане време за водата. Да. 80 секунди. Още малко. И нещо стане. Снимаме от 23 минути. И което не виждате, че не се минава просто бързо тази мисия. Всеки момент ще се отвори сейф. Не, първо и който може повече да взима. Хейл пишат ти някакви. За какво не е готово? Кое не е готово? Не знам. Така, не знам защо. Така, кое? Кое не е готово? Разбира се, някой е подял и стреля. Да. Който може и Хейл да е. Не съм аз. Тук чакам. И обаче няма никакви полицаи. Разбира се. Ние ще... Така, 6 секунди. 5 секунди. Ето, сега трябва... Аз ще отида да пусна водата. Хейл, ти предпазвай тук това. Няма смисъл да пускаш. Аз сега пусната водата. Аз знам да я спредя. Ето 40 левел. И доктор Бек. Ще ми е следващото. Амантито Инте 31. Аз имам доктор Бек. Така, не знам за какво искам да взема амуниции. Като съм фул. Свикнал съм. Така, виждате тук какво става просто. Колко много полиция, много нещо. Така, виждате, че нищо не виждам. Хейл! Да. Къде си? При къщата. При къщата аз за сега тук ги държа. Обаче съм много.
Имам голям лак. Докато презареди мина половин час. Там, добре. Не знам защо. Така, тук трябва да станат май 5 дупки да излиза вода. Тук. Ето я първата. Тук, тук, тук и тук трябва да станат. Тук ще се опитвай да печатат пари. Не се опитвали, те си печатат пари и имат така Мирко 1-1. Така, трябва да покажем на зрителите какво е. Така, Мирко, помогнахме на Мирко и не ми коства никакво почти. Сега говориме тихо, защото става късно вече. И просто вечерта не говорим много, не знам защо. Ето втората дупка, трябва да са 5 май. Или 6, не знам. Ще е този. Водата. Охо, къде му пратих каската? Така. Добре. И тук е The Face King дойде. The Face King, влизай, ако искаш да е. Сега снимате? И разбира се, The Face King казваме, че на следващото видео ще участва. Не, аз не участвам, аз гледам матч. Следващото видео. И да. И умрях. Бам. Така, добре. Там виждате, че виждате какво става. И така. Водата пак трябва да се пусне. Да. Не виждам на къде тръгвам. Така, да видим докъде е стигнало отварянето.
как е. О, ето, още малко. Тук май още една дупка трябва да има. Мисля, че е тук някъде.